TikTok е най-опасното нещо за нашите деца. Този китайски опит да създадат поколение западни идиотчета трябва моментално да се забрани. Нямаме към правителството, не че слуша. TikTok трендовете или предизвикателствата, каза на български, са глупави, а някои изключително опасни. Да, може би не знаете, но TikTok трендовете са убили множество хора. С времето те стават все по-налудничеви и по-опасни. Преди да започна с номер 5, предупреждение. Тези предизвикателства са изключително опасни, изключително тъпи. Не ги опитвайте, защото има голяма вероятност да умрете. А на надгробната ви плоча да пише умрял, опитвайки TikTok предизвикателство, едва ли ще се брои за невероятно наследство. Така, 5. Предизвикателството с Бенидрил. Или на български дифенхидрамин. Това е лекарство за лекуване основно на алергии. Тази глупост започна през 2020. В този тренд хората приемат огромна доза от това лекарство, което води уж до халюцинации, като от обикновени наркотици. Но да уточним, защо това е лоша идея? Може би защото приемането на голяма доза може да ви убие. Води до гърчове, припадъци, проблеми с сърцето и отново смърт. Точно това се случи с 15-годишното момиче на име Хлои Филипс. На 21 август 2020 бе открита мъртва на сутринта, предозирала именно с Бенадрил. Има и още множество доклади за други деца, откарани в спешното след това предизвикателство. 4. Тренда за тъмнение. То не започна точно в TikTok, но именно там стана много популярно. В този тренд хората спират да дишат нарочно, докато ни припаднат. Да, това не е шега. Децата нарочно спират да дишат, за да припаднат. Уж от това се чувствали все едно са на наркотици. Това определено е един от най-идиотските трендове, съществували някога в интернет. Лейлани Ериксон беше на 8 години, когато родителите я намерили обесена, и след като полицията разгледала таблета и установили, че тя е гледала множество предизвикателства с точно това самозадушаване. Ариани била на 9 години, когато я закарали спешното, след като опитвала това предизвикателство. Тайвана Андерсон на 10 години също починала от този тренд. Трите семейства съдили TikTok, но съдията отхвърли искането, понеже TikTok бил защитен от секция 203, в която се казва, че никой провайдер не носи отговорност за съдържание на платформата си, предоставени от трети лица. Не знам кога българското правосъдие ще си отвори очите за тази гадост и да я забрани преди българчета да започнат да умират. Трето място. Разпивач на череби. Тренд. Тук двама държат трети уж техен приятел от двете страни, когато този по средата подскача, другите двама го подсичат и той пада с главата върху пода. Името на предизвикателството доста добре описва последиците. Двама бразилски тинейджери умират от този тренд, а множество други получават лоши мозъчни сътресения. Деца, има и по-добри и по-безопасни начини да направите шега на приятелите си. Не ги убивайте. Второ място. Частично дървено изгаряне. При него дървото се изгаря в различни и красиви форми със специално електрическо устройство. Този тренд е толкова опасен, че Американска асоциация на дървообработването го е забранила. Но някои умници си изгубяват сами такива устройства от части от микровълнова и кабели за зареждане на акумулатори. Лошото е, че такова устройство може да генерира до 2000 волта. 2000! А това е изключително много. Тук основните жертви обаче са възрастните, а не децата. Повечето загинали от този тренд са на средна възраст, търсещи ново хоби. Доклад сочи, че поне 33 човека са загинали от този тренд. Първо място. Предизвикателството ангел на смъртта. Тук всичко е просто. Тренда иска да си отнеме живота. Примерно хората изкачат на пътя пред камиони и автомобили, за да ги спрат. Ако автомобила или камиона спре пред теб, печелиш предизвикателството. Ако не, тогава умираш. През юни 2022 двама тинейджери са били размазани, когато опитали това предизвикателство. То общо в групата били 14 деца, опитващи този тренд. TikTok като цяло е място за глупости, абсурди и опасности, за които ви награждава. Тук не говорим за китайския TikTok, той е съвсем различен. Единственият начин да спасим децата си и не само е това приложение да бъде незабавно забранено. Да, там може да има и нормални неща, но алгоритъмът издига глупостта, простащината и идиотизма напред и това не е случайно. Забранете го.